se var serdi. Elde de sos olmuş. Elinde HV'ye vakitini apartı ve tutak şunu. Ne koyu et? Naktoriye taş, tukaltı misaj çöpü dönüptü. Te? Tukaltı, dönüptü. Da, da, da. Misaj çöpü. Da. Asam naktoriye taş. Plaka se kaçıl naktoriye taş, izli sot tukaltı. Sos olu. Sos olu. И еде сапулите. Пошел да еде сапулите. Да че да сега си един ден, какво става, сапулите изчезва. Сапуна го няма. Сапуна го няма. Се обадя, сапуна оставям. Те няма го сапуна. И по едно време аз излизам по нощта и чувам да пикая. Един сосъл, майка му да еба е толкова пак. И бахти пача. Излиза, от цукалото излиза, от на втория етаж на апартамент. Чак горе се качил. Чак горе се качил, от цукалото. Оу. От цукалото, от туалетната чиния. И излиза, трак затварям туалетната чиния. Остава ми с плъха вътре. Той бъде гони, аз не гони. Бах ти плъха, голяма майка. Гонка, голяма. Голяма гонка. Голям паткан и би има майката. Аз се оплаших, ама и той се оплаши. И... Той бяга, аз бягам. Обаче не може никъде да бяга от това банята. Там затворих ми светламата. И накрая с Дилая. Викам, е, майка ти да е бъде Дилай или кого фанах и на четка. Да. Де плъскам и климите с четката. Натиснах го, тъй. Хайер си иска да ма хапи, так, ръката. Пак го фана за шета, вика майка ти да е бащата, издам си и... Изяда го, е, пека го на жърпа, изяда го. И пак ти сосала. Сосала. Обаче сапуна го няма, нали? Сапуните изчезват, сапуните изчезват. Викам, какво става, сапуните, сапуните, и бах ти сапуните. Купувам сапун на жената, викам, ами жена, къде е сапуна? Ядеш ли го праш? Той пък сосала го ядел сапуна, ме. Майка го да е, сосала да е. Айде, айде, айде. Айде, айде, момчета.